О, поздрави на пирата, прелюба пасторка! Хай да починете! Жертвувам те два младича за тебе! Слышай, тресам! Ями! Ма кога е добрият дей? Шен беден филам! Като сак словенски, но! Айде, че право добър. Задна лето се избълшуе, а не? Най пада здай дош! Усам вам у словоки конец направила мачеха вам по! Ха-ха-ха-ха! Прихаяйо, мои богови! Мой конец, мислам ваш конец и мой нов зачитак! Вабляни на пети филмски вечер 12 августа поглед кдо усе по умъро! Я! Юсих бом! Юсих бом се! Я! Кога съм преголива търпотец? А вие сте кова е търпотец от Роц? Прите погледат на филм.